Акция срещу замърсяването на плажовете с цигарени фасове се е провела през трите почивни дни 4, 5 и 6 септември във Варна Езерец. Доброволци са раздавали пепелници на почиващите с цел да се повиши информираността за замърсяването и начините за превенция. Фасовете изпреварват нейлоновите турбички и пластмасовите сламки като най-разпространенията за мърсител посочат организаторите. Всяка година в света се изхвърлят около 680 милиона килограма отпадъци. Огарките от цигари са замърсител, който от БГ бъди активен и партньорите от Варна и Северното Черноморие са взели на прицел в част от дейностите посветени на опазването на чистотата в града, намаляването и рециклирането на отпадъци.